Добър вечер, зрители на БНТ. Ето го вашето време в предаването за вашите въпроси. Отговарят експертите, които най-при сърце приемат поставената тема и от години всеобхватно я изучават. Ние при сърце приемаме вашите писма и не оставяме нито едно неотворено, независимо дали е пристигнало по пощата на стария и добре познат адрес на Сан Стефано 29 София, дали сте намерили начин да ни пишете на мейла pitay@bnt.bg или пък в страницата ни във Facebook Питай БНТ. Последвайте ни, впрочем, коментирайте, в момента ни гледате и наживо през социалната мрежа. Още сега можем да зададем въпроса ви. Ако искате да се чуе гласът ви в ефир, тогава ни се обадете по телефона 02-814-2111 е на ваше разположение до 21.30. Днес сме по-кратки, така че да започваме. Ще има ли промени в пенсионната система? Преизчисленията ще доведат ли до по-достойни пенсии? В рубриката Накратко казано. Как се отразява продължителният прием на имуностимуланти и хранителни добавки? Отговаря диетолога доктор Мария Николова. Задавайте вашите въпроси на pitay@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook и на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Повод за темата, която поставяме днес, е едно писмо, което получихме по пощата от Чепеларе. То е подписано от група учители с 34-35 години трудов стаж, които се определят като оцеляващи след несправедливото, отново според думите им, преизчисление на пенсиите, които получават. За промените в пенсионната система и кой е ощетен от преизчисляването на пенсиите, ще говорим с гостите в студиото ни. Тук са президентът на КТ Подкрепа и председател на надзорния съвет на НОИ Димитър Манолов и финансовият консултант и специалист по пенсионно осигуряване Николай Остамитев. Добър вечер, господа. Добър вечер. Така и така държа в ръцете си писмото, за което стана дума в анонса ви. Задавам ви директно въпросите на госпожа Манчева. Само да поясня, че става въпрос за учители, които са надхвърлили 70 годишна възраст и с педагогически стаж от 35 години, но с пенсия от 300 лева. Защо и ние трябва да бъдем в списъка на минималните пенсии? За кой пореден път ще бъдем лъгани, че пенсиите ни ще бъдат преизчислени и актуализирани? Защо сме приравнени с хора, които имат наполовина на нашия стаж и наполовина по-ниско възнаграждение. Господин Манолов, да започна с вас. Той въпрос не е към нас двамата, той е към политиците. Защото аз съм напълно съгласен с това, което може да се види между казаното от хората, че пенсии трябва да бъдат причисляни всяка година. На времето много отдавна беше, 96-та година, когато започна да се говори за промяна на пенсионната система, тогава си говорихме точно за този принцип, че пенсиите трябва да бъдат преизчислявани всяка година с размера на осигурителния доход, така че хората непрекъснато да бъдат между пенсионерите там, където са били между работещите. Сега, тъй като това не се върши, пенсиите се осигуряват, се увеличават с така нареченото златно швейцарско правило, което няма смисъл да го коментираме, ще нямаме време. То беше въведено прекалено рано и отвори тези граници между хората в зависимост от тези разлики. Ги направи между хората в зависимост от това кога се пенсионирали. Тоест, колкото по-отдавна си се пенсионира, толкова повече си откъснат от реалността и пенсията ти е по-малка. Аз разбирам какво иска да каже нашата зрителка, защо ние, които сме работили, не сме като някои други, които също са работили, ама се пенсионирали по-късно. Това е. И не трябва да е така. И това е нещо, което аз приказвам. Сега, между другото, и политиците по изборите го говорят, ма подписах декларация, че няма се занимавам с политици, да, във вашето предаване. Но всички политици, не всички, но някои от тях обещават актуализация. Ако няма да сбъркам, последната актуализация на пенсиите трябва да беше 2008 година, ма, защото вече много бързо ми тече времето, та не помня. Така че се надявам госпожа Манчева да разбере едно от това дълго слово, което вие казахте. Трябваше пенсиите да се актуализират всяка година. Но има надежда те да бъдат преизчислени и актуализирани. Искрено се надявам, чета такива обещания. Започвам. Но не им вярвам. Виждам, че искате нещо да добавите. Исках да кажа, че получава се тази разлика заради разлика в темпа на нарастване на средния осигурителен доход за страната с актуализирането на тези пенсии. Ще го кажа с пример. 2006 година
средният осигурителен доход за страната е бил 357 лева. Сега е 1069. Стигнахме пак до златното швейцарско правило. Това включва в себе си половината от нарастването на осигурителния доход и половината от ръста на инфлацията. И понеже нямаме инфлация, тогава участваме само с половината осигурителен доход, т.е. и всичкото това се натрупва през годините. Това е простото обяснение. Много въпроси има, пристигат от хората. Започвам с този на Светлана Атанасова. Въпросът ми е към господин Остамитев. От няколко дена слушам, че извънредна антикризисна добавка от 120 лева ще получат пенсионерите с най-ниска пенсия от 300 лева и една стотинки до 369 лева. Искам да попитам какво става с пенсиите от 185 лева на пенсионерите по болест и навършени 70 години с пожизнена социална пенсия. Значи отговорът ми е кратък. Ще получат добавки от 120 лева, само тези, които тя е видяла. Тези, които получават 300 лева и една стотинка до 369 лева. Тези, които получават 185 лева, пенсионери по болест, навършени 70 години с пожизнена социална пенсия, за съжаление няма да получат. Това е въпросът и аз това отговарям, защото това е факт. Това са фактите. Този въпрос е по-голям. И се надявам, защото чуваме такива заявки в следващия такъв политически мандат, нещо да бъде направено по тая тема. Чуха се закани, че се направи кодекс за социалното подпомагане, защото случай е такъв. Социална пенсия, това е този термин оксиморон, защото пенсия е доход, който замества дохода от труд. Но някой го е наложил в употреба и върви. Рамките на този кодекс за социално подпомагане ще могат да съберат всички начини, по които се подпомага някое лице, на което нещо не му стига. Защото ние сега ще ви дадем частичен отговор. Но най-вероятно, ако питате някой политик, той от някъде ще ви изрови нещо друго, което е било направено. Дайте да питам вас, че конкретно към вас има много въпроси. Катрин Георгиева, по-скоро мнение, предполагам, жената иска да каже. Ние блъскахме по 8 часа на ден и се осигурявахме с високи месечни вноски, а с увеличение само на минималната пенсия изравниха пенсиите на тези хора с нашите. Аз, например, взимам 315 лева, само с 15 лева над минималната пенсия. Напълно съм съгласен. Тази несправедливост, за която и вие говорите. Просто прочетох мнението на жената. А отново въпрос, който даде в Фейсбук. Имаме ли зрител на телефона хора? От 1 юли ще бъде по-голяма пенсията. Какво казвате? От 1 юли на тази госпожа, на този наш зрител, ще бъде актуализирана пенсията с 5,5%. Госпожо Георгиева, малко ме от сърце, както се казва. Това е швейцарското правило, за което говори. Отново въпрос от Фейсбук. Но принципа, това, което се направи, аз съм съгласен, че трябва да се увеличават минималните пенсии, но трябваше при същите съотношения, които са били между пенсии, да бъдат увеличени всички останали, което очевидно бюджета не може да си позволи. Не се случи. Благовеста Бълканджиева, имам и аз въпрос. При какви условия през 2021 може да се отпусне лична пенсия за осигурителен стаж и възраст по член 68А? От Кодекса за социално осигуряване до една година по-рано от изискващата се възраст за трета категория труд. С намаляване размера на пенсията? Размера на пенсията се намалява с 0,4% за всеки месец, който не достига, защото то е до една година. Може да не достигат 9 месеца, може 10 месеца, може 5 месеца. Разбирам. 0,4% за всеки месец, който не достига. Това е много лошо нещо да се направи, защото това намаление е пожизнено. За винаги. Може да се издържи една година, да се намери някакъв вариант. По-добре, отколкото да се мине на този. Това е моят съвет към... И моят съвет съвпадат. Да, госпожа Бълканджиева, получихте съвета от нашите експерти. По-рано, вчера през деня, дойде един видео въпрос от Благоевград. Задава го Антония Сивикова. Здравейте! Много благодаря за предаванията, които правите и за разясненията, които давате, но това остава спорадично. Трябва да има държавна разяснителна кампания. Въпреки, че смятам себе си за интелигентен човек, на мен все още не ми е ясно какво мога да направя допълнително за осигуряването си за пенсия. Както има клипчета, които разясняват как да гласуваме, така би трябвало да има разяснителна кампания на национално ниво, която да покаже реално какво хората могат да направят, за да подсигурят старините си. Защо да няма такава кампания? Благодаря ви. Това въпрос ли беше? Защо не е въпрос? Аз съм съгласен с госпожата. Частично.
Това, че малко хора познават тази система, е нормално, защото тя е много тежка. Кодекса за социално осигуряване е три пръста дебел. Нали? В него пише всякакви неща и не може всички хора да ги знаят. Но има някои неща, които са базисни. А те са: не се съгласявайте на работа без осигурителни вноски. Не се съгласявайте на работа, където ви осигуряват върху доход различни от този, който получавате. Направете си, вземете си един код от НОИ, става изключително лесно, и от време на време проверявайте осигурителния си статус, защото там са и социалните ви осигуровки, там и здравната осигуровка, и разни такива неща. И хвърляте по-ново око на тези работи. Да. Оттам нататък има твърде много неща, които са прекалено индивидуални, като стигнем сега до втория стълб, ще говорим и за тях. Добре, обаче имаме зрител на телефона. Виждам, че искате допълнително. Нека да чуем нашия зрител. Добър вечер, в ефир сте. Здравейте, Милен съм от София. Какво става, ако пенсионният ми фонд, който влагам вече 15 години, вземе, че фалира? Пенсионният фонд по принцип не може да фалира, защото той е собственост на вас, на нас, на всеки, който инвестира в този фонд. Ето, е частен пенсионен фонд. Така, защо обаче да може да фалира управляващото дружество, което го управлява. Това дружество, което го управлява. То може да фалира, но фонда не може. Ще се изгубят ли парите на хората? Не. Ако са в този фонд, не. Управлявано от частно дружество. Не, тогава сега ще почне да го управлява някой друг. Може ли да кажа един пример? Добре. В момента става прехвърляне на такъв частен пенсионен фонд. Да. НН, чували сте? НН, пенсионно осигурително дружество. KBC Group, белгийска добре, компания. Добре, без много реклами и марки. Така? Да. Сори. Няма да бъде проблем, не може да фалира пенсионния фонд. Добре, казах, това е най-важно. Фонда не може, може дружество. Дружеството може. Неща. Но те хората няма да загубят парите. Няма нали? Да загубят парите си, правят се вече гаранционни фондове и така нататък. Там драма не трябва да се очаква. Дойде един въпрос, който е свързан по-скоро с вашия предишен отговор. Ще разберете, жената е писала без име, но ето какво казва. Нарочно не си казвам името, ще разберете от въпроса ми защо. Аз съм на 42 години и съм работила на 4 различни места до сега. Винаги са ме осигурявали на минимална работна заплата, за да спести от данъци и осигуровки. След като е видно, че не съм успявала работодателите ми да ме осигуряват на пълния размер от заплатата ми, а най-вероятно и така ще продължи, какво да очаквам, че ще получа като пенсия? В най-добрия случай е минимална пенсия. Ако покрие изискванията за наличен осигурителен стаж и възраст. Това е в пълна кореспонденция с това, което говорих преди малко. Хора, не се съгласявайте на такива неща. Вече, слава Богу, дефицита на работна ръка не е такъв какъвто беше, няма такъв сериозен натиск и това са неща, които трябва да се променят, но те започват с подписа по договор. Имаме зрител на телефона, радвам се да ви чуя, в ефир сте. Между другото, извинявайте за секунда, освен това е и незаконно. Ами не е законно, обаче... Освен това е криминално престъпление. Много хора са принудени да го правят. Освен това е криминално престъпление. Да получат работата, отколкото не. Но слушам ви, госпожо. Ало? Здравейте, вие сте. Слушаме ви. Вие сте. Госпожо, в ефир сте. Чувате? Да. Казвам се Майя Танасова. Ало? Много добре ви чуваме. Продължете. Ало, казвам се Майя Танасова от град София. Да. Преди на пенсията. Нещо се разпадна връзката. Моля ви да се опитате отново да се обадите. Не се чуваше, въпреки че ви казах, че се чуваше в началото. Въпрос от Фейсбук на Мирена Маркшишка. Какво се случва с парите от третия стълб при настъпване на смърт преди пенсиониране? Наследяват се. Наследяват се, няма никакъв проблем. Както всяко едно всеки ден актив на починалия човек, това е същото. Добре. Димитър Димитров, а вие как инвестирате за пенсия? Господин Остамитев? Аз лично? Да, аз лично инвестирам в широко диверсифициран портфейл с фокус върху динамични активи, акции върху компании, 70% и 30% в държавни ценни книги, от държави с кредитен рейтинг 3 пъти А. Тук имаше един въпрос във връзка, че хората не са информирани за акции, не знаят точно къде да инвестират и много се притесняват, но нека преди да продължим нашия разговор. Там има един малък съвет. Не се опитвайте да го правите сами.
Обърнете се към хора, които разбират от това. Мога да ви посъветват. Може да загубят всеки... пари, нали? Не може. Със сигурност ще ги загубят. Не може. Със сигурност ще ги загубят. Затова обърнете се към хората, които го знаят и разбират от това. Не е и толкова скъпо. Благодарение на колегите ни от телевизионния център в Русе имаме мнението на хората от града, които отговарят на въпроса какво правите в настоящите дни, за да може в бъдеще да получавате пенсия, която считате за справедлива. Вижте. Затова съм се направила третия пенсионен фонд. Доброволно я направим. Не е чак толкова голям. Но все пак е някаква сума. Думаю си там някакви спестявания, дето са черни. Ние, ама не и за пенсия, защото не знам, пенсията е много далече, въобще 20 години. То има един млад човек осигуровки, един ден се надява на добра пенсия. То е нещо нормално. Сестра ми в чужбина и тя се осигурява допълнително и един ден като се върне, тук ще си има допълнителни доходи. Какво ти да правя, държавата не би ми го осигурила, така че правя всичко за себе си и аз да съм добре. Не разчитам на държавата. Влагам пари за мои лични облаги. Имам над 150 декара ниви. Аз също съм и билкар. Ние сме самоосигуряващи лица. Работим строителство. Имам се оранжеря, имаме имоти и си изработваме продукция. И сега. Нямаме сигурност дали ще доживеем до пенсия, какво ще се случи утре. Неизвестно. Много неизвестни има пред нас. И нищо не правим по този въпрос. Продължаваме бързо с въпросите. Райчо Даскалов. Защо да изберем пенсионен фонд пред инвестиция или световни акционерни фондове? То е същото. Същото ли е? Да се консултират. Анелия Маринкова, влагането на парите ни във втория и третия стълб може ли да се счита за инвестиция или е за страховка? А може би просто похарчени на халу с пари? Те не са похарчени. Тези пари си са собственост на лицето и някой ден то ще може да разполага с тях. Варбанка Иванова от Пазарджик. Как мога да изчисля своята бъдеща пенсия, ако в момента получавам 1400 лева без осигуровките? Може да, както каза и колегата, може да трябва да се вземе пик от НОИ. Трябва да влиза от време на време в сайта на НОИ. Там има услуги, електронни услуги. Mm-hmm. Има прогнозна пенсия, в която може да се изчисли. Тоест всеки може да се изчисли бъдещата пенсия? Всеки може. Всеки ден по няколко пъти на ден. На всичкото отгоре НОИ са се погрежили да изчислят вместо него. Вместо човека да рови, па да види какво е индивидуален коефициент, па да и тези всичките неща. Всеки може да погледне в НОИ с няколко клика да види прогнозата. И ако сметне, че това, което му е отделено от държавата, не му е достатъчно, когато остарее, какво може да направи така, че да допълни сумата, трябва да мисли на време. Тук имаш един млад човек, който каза, аз не разчитам, аз ще чакам, аз знам си какво. И така, докато се усетиш, времето е така, ще мине. Да. И след това ще казвам, защо стана така. Само, че времето има гадната склонност да се движи само в една посока. Да. Нали, не се връща назад. Затова е хубаво, както пък един друг възрител каза, аз не знам колко ще живее, прави си сметките, като че ли ще живее 100 години. А ако доживее? Тогава какво да става? Всеки да доживее защото, защото един млад човек ще намери начин да се поправи, но за възрастен това не е възможно. Добре, имахме още един интересен видео въпрос получихме. Той господин Манолов е специално към вас, задава ви го Дида Тенева от Стара Загора. Нека да видим. Имам въпрос към господин Манолов. В едно интервю вие казахте, че НОИ има един учителски пенсионен фонд и неговото финансово здраве е по-добро, отколкото това на някои частни пенсионни фондове. Възможно ли е тогава и достатъчно ли е да се оставим в ръцете на НОИ и този учителски фонд? И това ще ни гарантира ли достойни пенсии и старини? Благодаря. Учителският пенсионен фонд, той е целеви. Първо, той е по-добър не от някои от всички частни пенсионни фондове, но това е друга тема. Неговото предназначение е свързано с това, че учителя има право за сметка на този фонд да се пенсионира 3 години по-рано и пенсията му ще бъде изплащана оттам. И второ, ако учителя не се възползва от това си право, той получава добавка към пенсията, която му се изчислява по другия ред. Този фонд е целеви, по него се прави отделна вноска. Той не е за сметка на другите, той е специална работа. Приятел. Няма как да го ползваме универсално за всякакви случаи. Мога ли аз да допълня? Учителският фонд се различава от фонда за пенсии, от фонда на лицата за член 69.
защото той се инвестира също като частните фондове. О, важно допълнение. Така че той е практически е портфейл. Да. И разликата е, че няма индивидуални партиди в него. И се инвестира по доста по-различен начин от другите, заради което е в по-добро финансово състояние. Към които хората могат да се обърнат детайли, не можем в рамките на 20 години. И той не може да бъде краден категорично. Да. Не пари може да бъде какво? Пари от него не могат да бъдат крадени. А от другите фондове може да бъде крадено? Могат да бъдат неразумно инвестирани, така да го наречем. Добре. В учителския пенсионен фонд това не може да стане. Добре, интересно, завършваме, нахлуват ми хиляди въпроси в главата, но ще ги оставим за следващия път. Благодаря ви много за този разговор. Считам, че беше полезен за нашите зрители. Ние продължаваме нататък с рубриката Накратко казано. Днес ще отговорим на въпрос, зададен ни от Ивелина Христова от Пловдив. Нека да видим какво опита нашата зрителка. Как се отразява продължителният прием на имуностимуланти и хранителни добавки? Какво се случва с тялото след 6-месечен прием на селен и витамин D? Този въпрос зададе Ивелина Христова от град Пловдив. А отговорът ще даде доктор Николова. Здравейте! Здравейте! По принцип смятам, че е добре всеки един прием на биологично активни вещества, витамини и минерали да бъде под лекарски контрол и само единствено след предварителни изследвани нива, може да изследваме и пазвани нива на селен и на витамин D. В България по принцип имаме българската популация в края на зимата страда от недостатъчност дефицит на витамин D, така че много зависи от това какви са приемите ежедневните, какви са потребностите и смятам, че не би трябвало неконтролирано в рамките на толкова дълъг период без лекарски контрол и без контрол на хранителен прием и плазмени нива да бъдат приемани тези имуномодулиращи минерали и съответно витамин. Много хора обаче си ги не самоназначават. За какво да следят? Какви са признаците, когато е прекомерна тази употреба? Пак казвам, по принцип би могло свръхприема на витамин D да има отношение по отношение на повишени нива на калций в организма, но сухота на кожата може да има прояви от страна на стомашно-чревния тракт, но за възрастните, за възрастната популация в края на зимата и при тази висока, така, тези високи нива на недостатъчно дефицит на витамин D, лично смятам, че трудно би се стигнало до една хипервитаминоза. По отношение на свръхприема на селен също има така проучване, свързани с контрола на кръвното налягане най-вече, контрол на кръвната захар, но това са наистина състояния, които да изискат много високи приеми на селен и съответно на витамин D, за да бъдат изявени. И все пак повтарям, че трябва да бъде само единствено след консултация с лекар специалист и след контрол на плазмени нива на съответните витамин и минерал. Толкова от нас за днес. Благодарим ви за въпросите и доверието в БНТ. Гледайте ни, това е вашата телевизия. Ако питай БНТ е вашето предаване, ще сме щастливи да ни го кажете. Мейлът ни е питай@bnt.bg, страницата ни във Facebook, питай БНТ. Аз съм Мира Добрева и ви казвам, че това е единственото предаване, в което въпросите задавате вие. Довиждане!